Знаете ли, че в Южното полукълбо се простира най-големият океан на планетата, където морските течения регулират глобалния климат и оформят живота на всички континенти? Че там се намира най-дългата планинска верига в света, пресичайки държави и екстремни климатични зони, от изгарящи пустини до вечни ледници? И че в тези земи обитават някои от най-старите и изолирани екосистеми на Земята, където биоразнообразието се е развило по начини, които не съществуват никъде другаде. Южното полукълбо не е просто по-малко населената половина на планетата. Това е безкрайен океан, крайни климатични контрасти и природни чудеса, които предизвикват въображението. Пригответе се, защото днес ще откриете 35 географски факта за териториите му, които ще променят напълно начина, по който виждате тази вълнуваща половина от света. 35. Най-близката до космоса точка е в Еквадор, а не в Еверест. В провинция Чимборасо, в центъра на Еквадор, се издига вулкан, който изглежда по-малко известен от Еверест, но държи удивителен рекорд. Чимборасо с 6263 метра надморска височина не е най-високата планина в света, но върхът му е най-отдалечената от центъра на планетата точка на земната повърхност. Това се дължи на факта, че Земята не е перфектна сфера, а сплеснат сфероид на полюсите и разширен на екватора, тъй като е почти на екваториалната линия, но леко в южното полукълбо изпъкналостта на Земята кара върха му да е по-близо до космоса, от който и да е друг връх на планетата. Абсолютно върхът на Чимборасо е с около 2 км по-далеч от центъра на Земята от този на Еверест. Това означава, че ако измервате разстоянието към външния космос, технически бихте били по-високо в Еквадор, отколкото в Хималаите. Този геодезически детайл превръща една андинска, малко медийна планина в истинския покрив на света от астрономическа гледна точка. Тих рекорд, скрит в сърцето на Южното полукълбо. 34. Езерото, което плавно се движи между два свята в чилийската Патагония. В Южна Чили, езерото Генерал Карера, известно в Аржентина като езерото Буенос Айрес, крие една от най-нереалните геоложки форми на планетата – мраморните капели. Тези карбонатни пещери са издялани в продължение на хиляди години от вълните на езерото, създавайки колони, сводове и тунели, които изглеждат като естествени катедрали, плаващи над тюркоазените води. Невероятното не е само красотата им, а и процесът на образуването им. Мраморът е ерозирал не от морето, а от течаща сладка вода, което го прави изключително рядък феномен. Освен това, цветът на водата се променя според сезона и концентрацията на ледникови седименти, което предизвиква драстична промяна на пейзажа в различните периоди от годината. Динамично геологично шоу, скрито в един от най-изолираните кътчета на Южното полукълбо. Преди да продължите, уверете се, че сте се абонирали и сте харесали, за да продължите да откривате странната и невероятна география на нашата планета. 33. Градът, където слънцето може да не изгрее със седмици. В Ушуая, Аржентина, през южната зима, дните се скъсяват до психологически предели. Макар да не изпитва пълна полярна нощ като в Арктика, комбинацията от ширина и планински релеф прави слънцето да се показва за малко часове през юни. Но още по-на юг, в аржентинската база Белграно 2 в Антарктида, феноменът е пълен. Там слънцето не се появява около 4 поредни месеца. Тази продължителна тъмнина влияе на биологичните ритми, възприятието за време и психичното здраве на временно пребиваващите хора. Това напомня, че Южното полукълбо има места, където всекидневният човешки опит, като простия ден-нощ цикъл, може да бъде радикално променен. 32. Реката, която врива в сърцето на перуанската Амазония. В региона Маянтояко в Перу има река на име Шанай-Тимпишка, която достига температури близо до 90 градуса по Целзий в някои участъци. Не се намира близо до активни вулкани или видими гейзери, което я прави изключително необичаен феномен в амазонската джунгла. Дълго време се смяташе за местен мит, докато научни изследвания потвърдиха, че топлината идва от дълбоки геотермални подземни системи. Водата може да бъде толкова гореща, че малки животни, които попаднат в нея, буквално се сваряват. Сред най-голямата тропическа гора на планетата се крие река, която сякаш предизвиква цялата географска логика, скрита в Южното полукълбо. 31. Соларното поле, което служи за калибриране на космически сателити. Соларното поле Уюни в Боливия не е само най-голямата солена пустиня в света. То се използва и от космически агенции като място за калибриране на сателити.
Неговата изключително равна повърхност, с вариации под метър на хиляди квадратни километри, го прави едно от най-гладките места на планетата. През дъждовния сезон, когато се образува тънък слой вода върху солта, се създава почти съвършено огледало, което позволява прецизно измерване на орбитални инструменти. Това означава, че едно изглеждащо отдалечено и пусто място в южното полукълбо играе ключова роля в съвременните космически технологии. Бяла пустиня, превърната в еталон за космоса. 30. Подводният водопад пред Мавриций. Пред бреговете на остров Мавриций в Индийския океан се забелязва нещо, което изглежда като огромен подводен водопад. От въздуха водата сякаш пада в бездна под океана, създавайки впечатляваща оптическа илюзия. Всъщност това не е истински водопад, а оптичен ефект, предизвикан от морски течения, които носят пясък и седименти към дълбок подводен склон. Комбинацията от кристално чисти води и рязките промени в дълбочината поражда тази впечатляваща илюзия. Това е един от феномените, които изглеждат невъзможни, но съществуват благодарение на специфичната география на южното полукълбо. 29. Островът, където дърветата растат извити от вятъра. На остров Кембъл, южно от Нова Зеландия, дърветата приемат усукани и почти хоризонтални форми заради постоянните и екстремни ветрове, известни като 50-те воячи. Тези ветрове, без големи континентални маси, които да ги спират, удрят острова с постоянна сила. Любопитно е, че на Кембъл се намира най-отдалеченото дърво на планетата, единствен смърч, засаден в началото на 20 век, считан за най-южното дърво на Земята. То се намира на стотици километри от друго дърво. В един ветровит остров в края на южното полукълбо оцеляват единични растителни аномалии. 28. Метеоритният кратер, който създаде перфектно езеро в Южна Африка. В Южна Африка се намира кратерът Вредефорд, най-големият и най-стар потвърден метеоритен удар на Земята. Той е на възраст около 2 милиарда години и с оригинален диаметър на 300 км. Въпреки че ерозията е изтрила голяма част от видимата му форма, геоложката структура все още може да бъде идентифицирана от космоса. Този удар е бил толкова мощен, че дълбоко е изменил земната кора в региона. Това е гигантска планетарна следа, скрита в южното полукълбо, която напомня, че историята на Земята също е белязана от космически катаклизми. 27. Фосилната гора, скрита под антарктическия лед. В някои части на Антарктида са открити останки от фосилни гори, датиращи от преди повече от 9-10 милиона години, когато континентът е имал по-топъл климат и е бил покрит с растителност. Тези находки доказват, че Антарктида не винаги е била ледена пустиня. В миналото е поддържала гъсти екосистеми с дървета и вероятно динозаври. Да си представиш умерена гора там, където днес има километри лед, е един от най-крайните контрасти, които южното полукълбо предлага. 26. Невидимата граница на южните сияния в Тасмания. В Тасмания, Австралия, има едно от малкото достъпни места в света, където може да се наблюдават южни сияния с относителна честота, без да се налага пътуване до Антарктида. Тези полярни светлини на юг са по-малко известни от северните в северното полукълбо, но са също толкова впечатляващи. Южните сияния се появяват, когато слънчеви частици взаимодействат с магнитното поле на Земята близо до южния магнитен полюс. Тасмания е разположена на стратегическа ширина, която позволява наблюдение по време на висока слънчева активност. В ясни нощи небето се озарява с зелени и виолетови завеси над Южния океан, предлагащи едно от най-ексклузивните спектакли на южното полукълбо. 25. Островът, където живеят повече пингвини, отколкото хора, Южна Джорджия. В средата на Южния Атлантик, на над 1300 км от всеки обитаем континент, се намира остров Южна Джорджия. Тази отдалечена територия приютява една от най-големите концентрации на дивата природа на планетата. В някои размножителни сезони над 1 милион кралски пингвини се събират по плажовете, като значително превишават постоянните човешки жители, които са само няколко десетки учени и технически персонал. Въздействащо е не само количеството, но и гъстотата. Цели плажове са покрити с компактни колонии, простиращи се до хоризонта. Общият шум от хиляди малки и възрастни създава оглушителен звуков пейзаж. Този кът от южното полукълбо доказва, че все още съществуват територии, където природата доминира напълно, а човекът е само случаен посетител.
24. Най-активният вулкан в Африка се намира в град. В Демократична република Конго вулканът Нирагонго се издига опасно близо до град Гома, където живеят стотици хиляди хора. Изключителното при него е, че има едно от най-големите и постоянни лавови езера в света. Лавата му е необичайно течна, което позволява при изригване да се спуска с изключително високи скорости. През 2002 и отново през 2021 изригванията му излязоха с лавови потоци директно към градските райони, преминавайки през цели квартали. Малко градове на планетата живеят така непосредствено в сянката на вулканични сили в непрекъснато движение. Южното полукълбо съдържа не само отдалечени екстремни ландшафти, но и места, където милиони хора живеят буквално под заплахата на активни вулкани. 23. Пустинята, която цъфти като чудо в Чили. В северна Чили пустинята Атакама, призната за най-сухата неполярна пустиня в света, преживява почти нереално явление, известно като цъфтящата пустиня. В определени години, когато валежите надхвърлят определени прагове поради климатични вариации като Ел Ниньо, хиляди семена, дълго време лежали в латентно състояние, покълват едновременно. В рамките на няколко седмици обширни площи, които иначе са сухи и кафяви, се покриват с цветя с интензивни цветове, виолетови, жълти, бели и розови. Това явление не се случва всяка година, което го прави непредсказуемо и краткотрайно събитие. Пейзаж, който обикновено символизира абсолютна суша, се превръща в един от най-ярките сцени на Южното полукълбо. 22. Планината, която гори под морето на остров Реюнион. В Индийския океан остров Реюнион е дом на Питон дьо ла Фурне, един от най-активните вулкани на планетата. За разлика от други експлозивни вулкани, този често произвежда относително течни изригвания, създавайки лавови потоци, които се спускат до океана. Когато лавата се докосне до водата, се образуват огромни колони от пара и се случват силни химични реакции. Понякога се наблюдават нови участъци земя, формиращи се пред брега. Това е едно от малкото места по света, където може в реално време да се види буквално разширяването на земната повърхност. Един все още активен примитивен геологичен процес в сърцето на Южното полукълбо. 21. Най-дълбокият фьорд в Южна Америка е в Чили. В региона Айсен фьордът Месиер достига дълбочина над 1300 метра, превръщайки се в един от най-дълбоките на планетата извън Гренландия. Обграден от стръмни планини и висящи ледници, този канал, издълбан от лед по време на последната заледяване, е естествен лабиринт от тъмни води. Дълбочината му позволява преминаването на големи корабни съдове, но също създава специфични морски условия, с слоеве повърхност на сладка вода от снеготопене и дълбоки солени води. Пейзаж с почти скандинавски вид в сърцето на Южното полукълбо, почти неизвестен в световен мащаб. 20. Най-високият активен кратер в света е в Аржентина. На границата между Аржентина и Чили се намира вулканът Очус дел Саладо, най-високият активен вулкан на планетата с 6893 метра височина. На върха му има и малко кратерно езеро, считано за най-високото постоянно езеро в света. Комбинацията от екстремен ръст, вулканична активност и пустинни условия превръща това място в една от най-неприятелските среда, обитаеми от човека. Въпреки това, то е било изкачвано многократно. Този андински кът концентрира слабо известни географски рекорди, съществуващи само в Южното полукълбо. 19. Най-отдалеченият риф в света е в Бразилия. Архипелагът Триндаде и Мартин Ваз в Южния Атлантик принадлежи на Бразилия, но е на над 1000 км от континенталния бряг. Там са идентифицирани уникални рифове и морски екосистеми, изолирани от големите туристически и риболовни потоци. Отдалечеността им осигурява запазване на ендемични видове и относително непокътнати популации. Това е едно от най-изолираните места в Атлантическия океан, а биоразнообразието им предоставя ключова информация за морската еволюция в отдалечени среди. Един плаващ естествен лаборатор под Южното полукълбо. 80. Пещерата с гигантски кристали в Намибия. В Намибия, в пустинята Намиб, са открити подземни кухини с огромни гипсови кристали, образувани в продължение на хиляди години при изключително стабилни условия. Макар и по-малко известни от мексиканските, тези системи показват как дори под една от най-старите пустини на планетата съществуват активни и изненадващи геоложки процеси. Контрастът е впечатляващ. Над повърхността – червени ученици и екстремна суша. Под земята – минерални структури, формирани бавно в съвсем различна среда.
Южното полукълбо крие чудеса не само в видимите си пейзажи, но и под тях. 7 на 10. Най-ветровитото населено място на планетата е в Антарктида. В антарктическата станция Commonwealth Bay са регистрирани едни от най-силните и постоянни ветрове в света. Поровете могат да надхвърлят 240 км в час, поради така наречените катабатични ветрове, които слизат от вътрешното плато към брега. Тези ветрове не са случайни бури, а повтарящ се феномен, предизвикан от студения плътен въздух, който се спуска по гравитацията. Живот или работа там означава да се изправиш пред климатични условия, надхвърлящи повечето житейски преживявания. Това е едно от най-непрощаващите места в Южното полукълбо. 16. Островът на Великден и неговите статуи, гледащи към вътрешността. В средата на Южния Тихи океан, на хиляди километри от всеки континент, остров Великден приютява известните Моаи. Мнозина не знаят, че повечето от тези огромни статуи не гледат към океана, а към вътрешността на острова, символично пазейки общностите, които са ги изградили. Този детайл коренно променя популярната представа за тяхната цел. Те не са били пазачи срещу морски нашественици, а представения на защитни предци, обърнати към селата. В едно от най-изолираните места на Южното полукълбо полинезийска цивилизация развива една от най-загадъчните скулптурни традиции, доказвайки, че изолацията не пречи на културната сложност. 15. Езерото, което изчезва и се появява в Австралия, в Южна Австралия. Езерото Айър, официално наречено Кати Танда. Езеро Айър е най-ниската точка в страната, разположена около 15 метра под морското равнище. Изключителното е, че по-голямата част от времето е огромна солена равнина. Обаче, когато интензивни дъждове падат на стотици километри северно, водата се движи бавно по временни реки и може да отнеме месеци, за да достигне до басейна. Когато най-накрая се напълни, езерото се превръща в най-големия воден басейн в Австралия и привлича милиони мигриращи птици за размножаване във временна екосистема. Но това явление не е редовно. Могат да минават години без езерото да достигне значими нива. Пейзаж, който варира между абсолютна пустиня и взрив на живот, в зависимост от далечни и непредвидими дъждове в сърцето на Южното полукълбо. 4 на 10. Ледникът, който напредва, докато други се оттеглят в Нова Зеландия. На южния остров на Нова Зеландия, ледникът Франц Йосиф е един от малкото умерени ледници в света, който се спуска от южните Алпи до влажни гори почти на морско равнище. Впечатляващото е, че въпреки, че в последните десетилетия е показал отдръпвания заради глобалното затопляне, исторически е имал фази на бърз и изразен напредък, дори когато много други ледници по света са се оттегляли. Неговото поведение се влияе от много специфични климатични модели в южната част на Тихия океан, които могат да предизвикат масивни снеговалежи на върха. Това прави Франц Йосиф изключително чувствителен ледник към регионални атмосферни промени. Това е едно от малкото места в Южното полукълбо, където може да се премине от умерена влажна гора до гледчерен лед в рамките на няколко часа. 3 на 10. Най-дългата подземна река в Африка е в Мадагаскар. В западен Мадагаскар системата на пещерите Анкарана приютява обширни подземни реки, които текат под карстови образования, известни като цинджи, надупчени варовикови игли, остри като остриета. Под този почти извънземен пейзаж, водата е издълбала тунели през милиони години. Забележителното е, че тези скрити реки поддържат екосистеми, адаптирани към постоянна тъмнина с ендемични видове, които не се срещат никъде другаде в света. Мадагаскар е прочут със своето наземно биоразнообразие, но дори и под земята пази уникални хидрологични системи. Това е още един пример как Южното полукълбо концентрира крайни природни явления, както видими, така и невидими. 2 на 10. Единственото място, където можете да сте на 3 тектонски плочи едновременно в Южния Индийски океан. В южната част на Индийския океан, близо до остров Реюнион и околните океански хребети, има тройно тектонско съединение, където се срещат 3 плочи – африканската, антарктическата и индоавстралийската. Такъв геологичен пункт е изключително рядък. На тези места океанското дъно непрекъснато се разширява и преструктурира, генерирайки подводна вулканична активност и формиране на нова земна кора. Въпреки че не е явно туристическа дестинация, това е едно от най-динамичните геоложки места на планета. Под водите на Южното полукълбо Земята буквално се реконструира.
1/10. Белият пустинен район в Антарктида, където почти никога не вали сняг. Парадоксално, в сухите долини на Макмърдо, Антарктида почти не пада сняг. Въпреки че е на най-леден континент в света, този район е толкова сух, че се счита за една от най-екстремните пустини на планетата. Силните катабатични ветрове изпаряват влагата преди да се натрупа. Някои сектори не са получили значителни валежи в продължение на милиони години. Почвата остава открита, с хиперсолени езера, които не замръзват напълно поради високата концентрация на сол. Това е пейзаж, който изглежда марсиански и наистина е използван като аналог за изучаване на условията на други планети. В Южното полукълбо съществува пустиня вътре в полярната пустиня. Едно от най-странните и екстремни места на Земята. Не забравяйте да се абонирате и да харесате, за да продължите да научавате невероятни факти за всеки кът на нашия изключителен свят. 10. Реката, която ври в сърцето на амазонската джунгла. В района на Майантояко, в перуанската Амазония, има река, известна местно като Шанай-Тимпишка, чиято вода достига температури близо до 90 градуса по Целзий в някои части. За разлика от други топли системи, тази не се намира в явна активна вулканична зона, което я прави изключително необичаен геотермален феномен. В някои точки топлината е достатъчна да изсвари малки животни, които попаднат във водата. Дълго време беше смятана за местна легенда, докато научни проучвания потвърдиха нейното съществуване и дълбок геотермален происход. В сърцето на влажното южно полукълбо има река, която буквално ври сред тропическите гори. 9. Най-южният град в света с над 70 000 жители. Ушуая се нарича най-южният град в света и макар да има дебати с по-малки чилийски селища на юг, е най-близкият по-голям град до Антарктида. Обграден от заснежени планини и пролива Бигъл, неговото местоположение го прави стратегическа точка за научни и туристически експедиции към Белия континент. Въздействащото не е само положението му, а и че над 70 000 души живеят тук постоянно, понасяйки дълги зими, силни ветрове и изключително къси дни. Това е напълно функциониращ град с международно летище, индустрия и пристанище, построен почти на границата на обитаемия свят в Южното полукълбо. 8. Соларното поле, видимо от космоса в Боливия. Соларното поле Уюни е най-голямата солена пустиня на планетата с над 10 000 квадратни километра. През дъждовния сезон тънък слой вода покрива перфектно равната му повърхност, превръщайки го в най-голямото естествено огледало на света. Тази изключителна равност е толкова голяма, че космически агенции го използват за калибриране на сателитни инструменти. От орбита неговият блясък е ясно видим. Под този слой сол се намира един от най-големите литиеви резерви на планетата, ключов ресурс за модерните батерии. Една на пръв поглед празна пустиня, която всъщност е с огромно геологично и технологично значение в Южното полукълбо. 7. Потънала гора под езеро в Аржентина. В Южна Аржентина, в езерото Трафул, има напълно потънала гора, видима на повече от 30 метра дълбочина. Смята се, че земен свлачище преди векове е погребало част от гората под водата, като запазило стволовете и структурите почти непокътнати. Невероятното е, че дърветата остават изправени, сякаш все още са живи, но под кристална повърхност. За водолазите това е почти свръхестествено преживяване. Плуване сред дървесни върхове в абсолютно тишина. Това е едно от местата, където географията рязко променя представа за възможното. 6. Най-старата пустиня в света в Намибия. Пустинята Намиб е на повече от 55 милиона години, което я прави една от най-старите пустини на планетата. Някои от дюните, като Сосус Влей, достигат над 300 метра височина и имат интензивно червеникави оттенъци поради окисляването на желязото през милиони години. Фасциниращото е, че въпреки старейшинството и екстремната си сухота, тя поддържа силно специализиран живот. Бръмбари събират вода от сутрешната мъгла, а растения като велвичия могат да живеят над 1000 години. Това е екосистема с милиони години за усъвършенстване на адаптацията си в Южното полукълбо. 5. Розовото езеро, което променя цвета си в Австралия. В Западна Австралия езерото Хилиър е известно със своя интензивно постоянен розов цвят. За разлика от други езера, които променят нюанса в зависимост от условията, Хилиър запазва цвета си дори когато водата му се постави в съд. Феноменът се дължи на комбинация от халофилни микроорганизми и висока концентрация на сол. В
Впечатляващ е визуалният контраст. Ярко-розова ивица вода до дълбокосиньото на Индийския океан, разделени само от тънка ивица пясък, една от най-сюрреалистичните гледки в Южното полукълбо. Четвърти. Най-високият водопад в света в Венецуела. Анхелският скок има непрекъснат спад от 979 метра, което го прави най-високият водопад на планетата. Той се спуска от Тепуй Ауян Тепуи, плоската маса, която е част от древния гвиански щит. През някои сезони вятърът е толкова силен, че водата се разпрашва преди да достигне земята, създавайки облаци от пара, които се разпръскват в джунглата. Географската му изолация в продължение на векове го е направила практически неизвестен за външния свят. Това е едно от най-екстремните вертикални природни представления в Южното полукълбо. Трето, кораловият риф, видим от космоса в Австралия. Великата бариера от корали е най-голямата система от рифове на планетата, простираща се на над 2300 км. Тя е толкова обширна, че може да бъде видяна от космоса, което е изключително за биологична структура. Съставена е от хиляди отделни рифове и стотици острови, но най-впечатляващото е, че е колективен жив организъм, съставен от трилиони коралови полипи. Това е буквално най-голямата структура, създадена от живи същества на Земята и се намира изцяло в Южното полукълбо. Второ, най-изолираното място на планетата в Южния Тихи океан, така наречен Немо точка, е мястото в океана, най-отдалечено от всяка континентална маса, намира се в Южния Тихи океан и е толкова изолирано, че понякога най-близките хора не са на суша, а на борда на Международната космическа станция, когато тя преминава над зоната. Тази изолация го прави космическо гробище, където се насочват неизползваеми сателити и станции за разпадане или падане в почти необитаема област. Това е истинският епицентър на географската самота в Южното полукълбо. Първи, най-студеното място, регистрирано някога на Земята, в източна Антарктида. На високостепенната антарктическа платформа сателити са засекли температури до минус 9, 10 и 8 градуса по Целзий, считани за най-ниските измерени на земната повърхност. Тези измервания не идват от конвенционални станции, а от сателитен анализ в специфични депресии, където студеният въздух остава заключен. На тези места студът е толкова екстремен, че човешкото дишане би било почти невъзможно без незабавна защита. Това е абсолютната граница на естествената обитаемост на нашата планета и е в Южното полукълбо, където Земята регистрира най-крайните си температурни рекорди, като затваря този списък в най-непригодното място, познато на науката. След като научихте тези 35 географски факта за Южното полукълбо, кажете ни: кой ви хареса най-много или кой ви изненада? Оставете отговорите си в коментарите и нека видим колко избрахме едно и също. И докато говорим за избор, най-доброто, което можете да направите, е да гледате видеото по-долу. Така ще станете истински експерти по география. Но преди да тръгнете, не забравяйте да се абонирате и да харесате, за да продължаваме да учим заедно. Ще се видим във видеото.